Здравейте, приятели! Много се радвам да ви видя отново. В началото искам да благодаря за всичките прекрасни коментари, за всичките лайкове и за това, че се абонирахте за канала. Това означава много за мен. Благодаря. Днес се потопим отново в света на Димаш. Няма как. Това е по ваше желание. И се надявам този път да не си търся челюстта по пода, както се случи миналия път. А коя ще е песента, ще видим само след секунди. Започваме. И раньше нас, друзья, с вами понял, где больше зрителей, поехал в Китай. И, между прочим, там, внимание, победил в проекте «Голос». В Китае человек из Казахстана победил с хитом А-студио «Грешная любовь». Впервые на новой волне. Прорыв года. Димаш Кудайбергенов. С песней «Грешная страсть». Ты явилась нежданно, как из лунного сна. О, если б знала ты, что мне нужна, только ты одна. Лилии, долгие лилии, были ночи без сна, но в стуже сердце озарила, как весна. Только ты одна. Нежно, приятно, отлиташ. Много върви с едно хубаво уиски. Прекрасно започва. На здраве! Долгим огнем пылать в мгле и в ненастье. Дай мне ночью и днем сгорать в костре грешной страсти. Обичам любовни истории, изпяти в песен, особено по този начин. Добре започва. Харесва ми. Ночь сомкнула ресницы, и вокруг тишина. Забыты звуки, руки, лица. Мне нужна только ты одна. Околдован тобою, выпью зелье до дна. И ты вернешь меня из бездны в этот мир. Только ты одна. Долгим огнем пылать в мгле и в ненастье. Дай мне
играе си с гласа това момче. Просто всеки път, когато правя негова песен, това е третата, се изумявам на неговите възможности. Това как успява да прелива, не знам, регистри ли се нарича по музикантски, да преминава от една тоналност в друга тоналност. Така жонглира с гласа си това момче, че не знам как съм го пропуснал до сега, но за мен е просто феноменален и много ми е приятно да го слушам. Наистина, въпреки че съм почитател на по-тежката музика, но пък хубавото си е хубаво. Наистина, браво. Тук имаше нещо, не знам как се нарича, вибрато ли е, какво е това? Да продължаваме. Мога само да ръкопляскам и аз с публиката на това изпълнение. Прекрасно, лежерно, унасящо. Пренасяте в някакъв друг свят, в някакви други измерения. Чувстваш много хубаво, много хубаво. Благодаря ви за предложението за песен. Сигурен съм, че има и още неща, на които да се удивя от него, но това беше едно от най-хубавите изпълнения, които съм чувал негови. Видел бы эту картину Басков сейчас. Боюсь, у Коли был бы сердечный приступ. Димаш Кудайбергенов, аплодисменты! Спасибо большое. С вашего позволения... Има нещо хубаво в това, че не съм музикант. Защото мога да се насладя на песента, без да търся някакви дребни неточности или там не знам по-музикантски как се казва. Тази песен, изпълнена от това момче, събуди някакви спомени, които нахлуха в съзнанието ми.
само за тези няколко минутки, които слушах тази песен. И много се радвам, че не прослушвам нещата предварително. Прочетох за тази песен в един от коментарите под видеята. Седнах да запиша епизода, заредих песента, чух първите 20-30 секунди, за да се уверя, че технически нещата са горе-долу добре. И това беше. Така че въздействието е очевидно. Не знам какво повече да кажа, но наистина искрено се надявам, че за тези няколко минути съм ви докарал да изпитате някаква емоция и да се откъснете от ежедневните проблеми поне за малко. И се надявам следващия епизод да чуя нещо още по-добро. А до тогава ще се потретя. Слушайте хубава музика и бъдете себе си. Чао!